Здравейте хора, не му обръщате внимание на него. Днес като играем... Добре, ще се преместя в друга стая. Чакайте. Така малко забива. Да. Се започнем. Да, малко не за първи път снимам и не се го направя. Не, и така се бъде. Да, изтекваме. Да. Влизаме в тест, не мога да нацеля просто. Герче, да един молив или химикалка, която да пише. За какво? Да си решавам кръстословите. Молитва ми е за учене, не знам къде има химикалка. Питай Мартин, защото има химикалки. Така... Добре. Не сте ме виждали. Къща и започваме. Банята е тук. Има четки. Където цински няма царилите. Ето ги. Банята, нали, и дошъм да хавритете ми любима. Започваме на тук пък. Имаме това, тук не помня, тук имате някакви тя изкачва. Той се запали контролните. Тук са хлябците и закуската, тук даваме хладилника. Всичко е удобно, да те гледам през камерата. Тук имаме тази престилка, тази готварска книжка, която е с ягодките, дали това я казвам готварска книжка. Тук за всички не ги знаете, това е Лина, Ема и Диди. Тя не е от семейство, просто е приятелка. Кучето Ева. И да, нека да ги мръднем. Дайте се. Не. Какво правя? Тук имаме телевизор с всичко, което знаете. Това. Добре, нямаме повече проблеми, естествено. Но имаме химикалка за писане, тетрадка, чанта с всичко, което нали в чантата. Ще списи се домашните. Да ми бъде така. Има насек там, с молив. Бабо, не викай! Извинете просто. Кутия за хранене. Ще посложа това. Ето това. Този таблет, където аз съм на таблета ми. Да. И химикалката за таблет. Аз нямам химикалка за таблет и с пръстите ми. Тези две картинки са супер сладки. Сега... Друг чета има това малко леко на Диди. Диди аз пък не имам. Тя има червена химикалка с това и тази играта, където може да ти пука. Дайте да усилия. Да може да се това добре. Има тия столчета от сивката от. Те може да направим нов къстъм на тази. Ако искате, можете да напишете в коментарите, ама има проблеми при моне. Пак такова столче, където може да се мърда. Това не помня как се казва. Това се върна с ръцете напред, защото кученцето със сладката къста, сега пак трябва да премествам
Елха. Добре. Дресника и на малката. Нейното и елхата, да. Иска на майката. Си събират дрехите. Но имах някакъв епизод, който аз го играх. Накъде ги скана. Дори няма тя куфари и наистина ли. Просто това е за кучето. Да, има друго. Кири имам двата дресника. Дрехи. Вратата, гигантска картина. Всички са не изтичам, просто по две. Такива, да, и ето това, с това е ренче. Напълно къщика с това, да, това беше къщата, която съм я показвала и да, чао!